номер 1 е в бюлетината, просто трябва за кратко време да зачеркнем 3 единици. Много е лесно, много е бързо и това трябва да бъде разяснявано на всички. Отговорността, която ние понасиме, ние ще си я носим, но ние знаем, че когато носим отговорността, ние се натоварваме с отговорност, а не с привилегия. Защото на господин Андреев не му трябва топъл и удобен стол, защото той си има абсолютно всичко, което е постигнал в този живот. На него му трябва обаче да запали енергията във вашия град и да има тази промяна, която да бъде съотносима с развитите демократични общини, които имаме в страната, и не може и не искам да оставаме като общината, която еди си кой дърпа конците на еди си кой. Трябва да знаете, че ГЕРБ стои за Иван Андреев и не трябва да допускате да имате кмет или кметове, които всъщност да бъдат зависими от някого и те да определят бъдещето и всичко това, което всеки един от вас не иска да се случва. Много е важно да провокираме и да постигнем висока избирателна активност. Защото знаете, че тук няма да е лесна тази надпревара. Точно за това високата избирателна активност ще може да противодейства на купен, контролиран вод и разбира се на евентуални машинации, които биха могли да бъдат направени с определени избиратели в изборния процес. Когато имаме високата избирателна активност, това означава, че имаме по-реалната представителност в Общинския съвет и имаме кмет, който е избран, отколкото е възможно повече обществена подкрепа на хората, които отишли да гласуват. Затова, скъпи приятели, много е важно да имаме високата избирателна активност, да се стремим да постигнем и да разговаряме с хората за разумното гласуване, за това, което би могло да определи бъдещето на Свиленград в правилната европейската политика и да не оставяме случайността да определя нашето бъдеще, което смятам, че всеки един от нас, занимавайки се и участвайки в изборен процес, знае, че гласът трябва да бъде чут и точно това е най-силното в конституционните права, които трябва да защитаваме и да отстояваме, а това е да гласуваме по съвест и да можем действително да изберем правилния кмет с номер 1, това е Иван Андреев. Благодаря. Председател на днес към предизборен щаб, към председател на национален предизборен щаб. Трябва да кажа, че събрах вече доста рефералки. Вчера бях в Чирпан и дадоха също паралка. С тази може играти футбол. Разбира се, аз обаче футбола малко може да останете незабелязан. Затова по-добре е лека атлетика и колкото по-дълго бягате, толкова по-добре. Затова и в тази обиколка се стремят да пробягам колкото е възможно повече, да измина колкото е възможно повече километри, да посетя колкото е възможно повече населени места и да бъдем номер 1, както в момента очакваме да бъде Свиленград с номер 1, както виждаме в този панел.